момента това е 5 по 30 ампера предпазители. Когато имам повече време през неделя, понеже само тогава почувам, ще направя и друг клип. За сега съм закачил само един сигнал. Другия тепърво ще го прекарвам. Дистанционното явно ще трябва да сменя буксата, защото тази букса е по-малка и спрямо този усилвател. И това е. Да изберем някоя готина песничка. Така. Може и да не виждате, но в момента кикера доста повече скача от преди. Ето сега ще видите за каква консумация става въпрос. Значи, малко ще отпача. В колата си чува наистина доста повече. Сега този клип е доста на тъмно, нищо не може да се види, но като има време ще направя на светло. Ами това е за сега. На моменти удря около 600 вата. Още не съм го и донастроил, аз днеска го взех веднага, го сложих наред. И така. Неделя, събота, неделя, предполагам, като имам повече свободно време, ще направя друг клип вече с както съм го настроил. Защото в момента е абсолютно Subsonic, low pass филтър. Входното ниво не съм го гласил, усилието не съм гласил. Има много настройки има да се догласят. Това е за сега. Следващия апдейт се надявам или TrueKicker или усилвател. Не усилвател, акумулатор. С тия усилватели. Се повилях вече. Музика. Така. Ами това е. Чао, чао.